Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт. Както сте видяли от заглавието, днес ще се запознаем с едни малко по-различни слаймове от тези, които сме свикнали да виждаме. Без да ви спойлвам много, само ще намекна, че има лава слаймове, невидими слаймове и така нататък. Абе, сега ще ги разгледаме всички. Преди обаче това да се случи, ако искате още на поредицата Майнкрафт да разгледаме, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме всеки ден. Разбира се, ако търсите ефтини игри, може да пазарувате от GTA, като линк към техният сайт може да открите долу в описанието. И ако искате физически копия или техника, може да пазарувате от OzoneBG, използвайки промокодовете ми HEXPROMO и HEXPCPROMO. И едно от най-важните неща, да не забравите, че днес в 16.00 съм нажила фейсбук страницата ми Линк към която може да откриете долу в описанието И нещо, което чакаме от толкова дълго време Най-накрая на днешният стрим Ще съм с новата видеокарта, а именно 380-ката И не обикновена ATI а, а сега... Нека се разтърсим и да видим къде има такива слаймове и какви са по-точно Вижте къде ме спауна Тук съм на сняг би било логично да срещна снежен слайм. Ох, тия зайци ми изкараха хъла. Ехо! Слаймчета! Къде се криете? Ох, мечка! Добра мечка! Ох, щях да я ударя без искам. Аз хубаво си тичам, обаче огладнявам. Я дайте да си направя едни бейсик инструменти. Интересно ми е колко рядко могат да се срещат новите слаймове, защото би било логично, он са къстан да се срещат по-често. Храна! Имам нужда от храна! Между другото, далеч не са само слаймовете в този мод, защото има нови брони, нови блокове и така нататък. Но тях ще ви ги покажа, след като успея да открия поне един слайм. Ако разбира се, това се случи. Ако не просто ще трябва да ви ги покажа, като ги спална. А, какво е това? Селце? О, да! Поне ще намеря храна. Здравейте, драги селени! Ще убия тази овца! В мое здраве! Айде, бе, тези селени пък нямат нито едно приготвено нещо за ядене. Срамота! Така ли посрещате гостите? А? Най-накрая! Храна! Само да си изпека и картофите и потегля на смело отново в търсене на слаймове. Ще си дам 15 минути да открия слайм. Ако това не се е случи, ще трябва да ги спалвам. О, храната отново ми е на свършване. Вече не знам колко време ходя, но май станаха повече от 15 минути. Аз слайм не съм видял. Затова ще трябва да преминем към креатив и да ви ги спауна. По принцип така или иначе преди време когато правихме Minecraft да разгледаме, ви ги показвах от creative, за да мога директно да се фокусирам върху самия мод. Просто смятах, че ще бъде по-интересно да ги открия в околната им среда, но не знам защо не се спамват. На хард съм и въпреки това пак ги няма. Добре, както и да е. Така. Това са абсолютно всички брони, които а, можем да направим от слайм. Имаме с една дума абсолютно всички цветове. А за да се направи, ще ни трябват съответните слайм топки. Да речем, искаме а, зелена броня и ще ни трябват зелени слайм топки. Като много ми е чудно а, колко армър ще дава една такава броня. Я да видим. Така, Казка ми трябва само Опаля Добре Оу Ами Не е кой знае колко добра Но като за броня от слайм А! Ако падна от по-високо Се чува слайм ефекта Значи ако сте със слайм броня Може да паунсвате като слайм. А... Дали имам фол демидж? Я да проверим така Нека се засилим от по-високо Нямате никакъв фол демидж! Майко мила това е откачено! И ако сте на лед особено може да се придвижвате адски бързо. И бронята дори не се хаби. Добре, това не го знаех и определено много ми хареса. А, интересно ми е дали обаче има някакъв лимит за височината. Така, нека проверим. И... Не! Отколкото и е високо да паднете нямате фол демидж. Това е мега щупено. Определено си мисля, че ако свалите този мод, първото нещо, което трябва да направите, е да си направите брони. Така. Нека сега разкараме тези гадни инструменти. Да си взема една брадва и да се запътим към слаймовете. Ето тук може да видите и различните блокове. Така. Това са всички блокчета, които са а, нови и са слайм. Така. Имате килимчета, имаме дори и огради. А дали баунсваме върху тях? Я да видим, имат ли ефекта като слайм? Не, нямат. Изглеждат много жилирани. Единственото, което е, че тези блокове се намират, а не могат да бъдат кратнати. Така че ако искате да си направите стълби или слабчета или бутончета, трябва да намерите ето такива блокове. А от страна на цветове имате колкото искате. Така, минавам на Survival. Слагам си не да броните, които са от разбира се. И започвам лека по лека да спаунвам различните слаймове. Така, имаме шрум слайм. Ау! Сладурче. Габиран слайм. Нека го убием и ще получим Едно червено желе и една гъба. Така. С това желе можем да си направим топки. А от топките вече е броня. Но за една топка ще ни трябват две такива. А ние получихме само едно. Така. След което имаме Common Slime. Обикновения. Не ме би, бей. Така. Нека ги убият те с малките. Опа. Взех две такива. И ето така. Всъщност грешка не от две такива, а от девет такива можем да направим една топка. Така че не е чак толкова лесно направата на топките. След което имаме розов слайм. Който нямам идея. А... Добре, разбрах. Тези могат да станат много мънички и са а... по-силни от обикновените. Може да видите колко по-трудно умират. И какви балхички са. Майко мила, погледнете ги само. Тези на колко малки могат да станат. Това направо не е реално. Желирани гадни слаймове. Умрете бе. Ихи, цели 12 взех. Както ви казах, всеки слайм е различен. Да Оказва се, че тези розовите имат много-много живот. След което имаме диамантен слайм, който има шанс да ни даде диаманти. Защо се пуста толкова малък? Искам диамант. Оу! Получих един диамант. Жалко, че не беше по-голям. Ако успея да открия гигантски, мога да се нафармя с много диаманти. Следва Рок слайм. Така. Този е по-бавен. Доста по-бавен. Все пак е скален. И не ми даде нищо. Тъжно. Оу, облачен. Добре. Тези облачните се задържат повече време във въздуха. Брибе! бе. А какво може да ми даде? Освен бяло желе. Или там каквото е сиво по-скоро. Ох, майко. Тя са направо въздушни акробати. Умрете. Така. Готово. Light grey. След като имаме кристален слайм. Бум. О, майко мила, той ме атакува отдалеч. Това е брутално. А-оу, а а този е мега мега щупен. Това определено няма да бъде лесно за убиване. А дали се бият помежду си? Я да видя. Не. А те просто като... Ау, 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 ау. Добре, съжалявам. Това ще бъде единственият слайм, който няма да убия. Защото е мега щупен. Ай... Надявам се да не се срещате с такива. След което имаме Glow Slime. Светещ. Уу, сладурче малко. Разтапя снега. Умря. И ми даде Glow Stone. Brown Goo Slime. Ил. А! То ме хвърля! Ей! Гадина мръсна! Я не ме хвърляй! Между другото и снежният слайм хвърля снежни топки. Този не искам да знам с какво ме е хвърлял. Крипър слайм. Това няма да свърши добре. Ще гръмне ли? Да! Умря. Изчезна мъничкото. Представяте ли си да убият един такъв голям и само да се чуе от 4-5 страни? Пс. С вас е свършено. Обсидиан! Е, защо малък? Не ми даде обсидиан, но ми даде пърпъл желе. Лава слайм. Така. В принцип колкото и голямо лава слаймче да убиете, то ще пусне лава. Ако е по-голямо обаче, то ще продължи да плува в лавата. Ако е такова мъничко, то ще изгори само в себе си. Но тъй като това е само едничко, то просто би трябвало да пусне лава. Не, дори не пусна. Явно тия най-малките не пускат. Аз пак обаче не знам защо ми се падат само малки. Камо. О, това е невидимото. Това ще бъде невидимо до момента, в който не ме атакува. В момента се опитва да ме атакува. Умря. Не му се получи, то само ме буташе. И снежното, което би трябвало да хвърля снежни топки на рандам посок и да. Ох. Ох. Нищо не ми прави. Бум. Ти разбия главата. Така. GG. Умрях всички. Та, това са всички слаймове, които може да срещнете, ако свалите този мод. Като цяло прави играта мега интересна, но не знам защо се среща толкова рядко. Ако беше, може би, една идея по-често... Също.. Нямам идея какво е една идея по-често, защото аз не видях нито един. Така че просто да се срещат. Ще бъде много хубаво. Та, надявам се този мод да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, искате още подобни. Може да напишете долу в коментарите кой да бъде следващият мод. И разбира се, ако сте нови в канала, да се абонирате. Пак да ви напомня, че в 16.00 съм нажила Facebook. Страницата ми е линк, която може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре.